Уважаеми дами и господа, аз не съм мръсен, винаги съм точен, но няма плащам на пристанища Варна да ти солено за уния 50%, и аз съм човек. Два кораба няма да ви плащам с мнението си, но отговора... Визирам една медия. И мен ми писна медиите да канят хората, които ги канеха, ми даваха сила да си изкарам аз главния си мозък, че е нормално да си богат, красноречив и по правилен положителен начин да се изказваш без напрежение, защото не можеш да убиеш човека за една заплата, просто ние и аз не съм разследващ, не съм в тази роля. Аз коментирам, че много ми се скъпи поддръжката на обувки. Не за снега, то е нормално да има сняг, защото ако изчистите всичко, трябва да търсим с тези топки да играем. За Моркова, двата въглена и снежния човек бях аз, Антони Найденов. И изречението, иначе имаш 12 милиарда. Еми от 3 станаха 6, станаха 12 милиарда, 6 милиарда нищо не знам. Ако е състезание по принцип, тези пари ще влязат вътре с данъците и продължението. С харча и баланса по моя преценка в БНБ. Министерство на финансите, на добро утро, аз съм един. Но дали ще стане това нещо? Нека с думи и приказки да ме убием човека за една заплата, защото на мен вече ми е неудобно. Това е заплатата, нормално балансираща, по правен начин за спокоен, за 100 години живот и здраве, за разликата. Има и други, има и обгрезаща част, има и хора, които... Да... И живеем в лудницата за числото. Това, което мога да кажа. Но накрая обещението е една панелка. И трябва да правя ремонт. Долу-горе видяхте един живот, колко едно жилище. Всичко добро и пожелавам за републиканска, демократичната, социална, ох, тук ми е много трудно вече, ханска, княжеска, царистка, монархна държава, бях аз, Антони Найденов. Казал го по правилен начин, мога го кажа по друг начин. За демократичната, републиканска, социална, царистка, федерална, княжеска, ханска държава, накратко Република България, бях аз, Антони Найденов. Всичко добро. Колко са изчисленията по политология ли? Добре се изразявам професионално. Като коментатор и като водещ на медии, радиа, филтри, че аз и аз станах вече, не знам. С продължението много станаха каналите в канала. Но за медали обичам бейсбол. Винаги да го изпадам по правилен начин и си пазя да нямам проблеми. Защо ли? Излично, неврологично, психологически. Колкото да изглеждам смешен, бих казал следното нещо. Един мъж, една жена винаги трябва да се пасат, само да не се убият помежду си за един гардероб, защото понякога човек би казал, щом ти хареса силото палто и черната вратурско и черното палто, нека да не паднем републиканските пътища, магистралата, тротуара, подлеза и пешеходната пътека по някакъв начин. За пътта безопасност бях аз като края на видеоматериала с бялата риса Антони Найденов. Всичко добро. Антони, моя шеф с много номер, Ра, и той го изстрах да ни взема това, което съм сътрудил в интернет мрежата. Отговора, то пък за една домакинство, един домакин, било неудобно. Отговора, ви сте много балансирано стиснат в изказването и правилно си го казахте. Естествено, статистиката и политиката, младежта в мене, но и брата ми спрямо бялата мечка, в зимния период, спрямо снега, бях аз, Антони Найденов, да се го повторя и още веднъж. Всичко добро. Добре да е Антони. Ан бях. Всичко добро. За самолета ли? Нямам такава възможност да се платя за повоз. Всичко добро е пожелавам. Защо ли? Трябва да плащам до Нью Йорк. Но каква ми е мечтата ли? Да платя на един частник, който има цял нещо си и още един Airbus, защото пия чай. Всичко добро. Отстрани ли малките? Защо ли? Той е лъва бил луд, обаче е си имал приятелка. За отбора ли? Добре се изразих за мултиплода в групата, плодове и зеленчуци, относно месата, относно разликите и домакинства за КЗП-то такса сграда, за ефективната част на сградите, спрямо да не си играем с електричество, защото нека да спестим нещо, за да е по-дългосрочно спрямо аптеката, защото то го има. Особено когато някой пита, аз влизам навсякъде и си питам и правя връзка с главния си мозък, кое за кое, по принцип.
и понякога се възмущавам, че някъде нещо за мене няма. Всичко добро. Но когато реша, защо все пак финансовия портфел не е ограничено число.